Значи, приятели, аз съм Принц Асемблер и това е по заявка. Заявката е заявена от Dorman. И това е заявката, тук пише Surgeon Simulation 2013, само се махни се. Ще го помниш. Така, играл съм играта много малко, всъщност играл съм и изобщо не ми допадна, както ни игра. Впрочем, не мога да игра, не мога да контролирам самите неща. Не знам просто как да ги хвана. Това не е проблема. Нещо за друго. Опа. И сега му кажа как да я вдигна, ще е добре. Този клип ще е доста кратък, защото аз не мога да играя така игра. Аре, той чубен човек не мога фани. Аре, мани съм. За какво става просто данък събрал. Каква ще бъде причина? Рестарт, няма ясно, защото се другирах. Чувам се. И аз, че играта бъгва всеки момент. Играта може да бъгне толкова яко. Ето сега пак не мога бъгне. Трансмиша. Естествено, че ще падне. Дай. Не. Искам коста. Става по някакъв начин. Аре, зми, тъпата спринцовка е. Не та. Та ми трябва, та ми трябва. Яре. Ще да махнем тук. Не мога да махнем. Най-прекрасната идея. Мани се. Да, аз. Много сложно. Това надявам се този клип да ме харесал, просто изобщо никога нищо не стана. Мислям, че ще се бубим бан, така, тази концовка не съм пробвал, какво стане. Ами да, прекрасно.
Хорече на там е. Хо-хо! Какво става прост батка? Това беше този епизод, аз да бъдем тези индивиди.